сме на пътеката към Черковното. Една нова пътечка за Пепито. И така, продължаваме нагоре. Ето е пътечката. Ще почини малко. Айде, продължаваме. Тук съм се спускал с колялото. Голям кев беше. Почивка ли искаш?
Дишаш ли през устата? Да. Добре. Е, това е последното на горнище. Още малко. Вече сме горе. Чакай. Певсик. Ето тук трябва. Идвай от тук. Той беше. Вече почивка. Айде, бавничко, да продължаваме.
тук е в долната част, съм виждал сърнички преди. Излезем там на върха, дето беше седнала на бетоненото. Е, той е върх. Е, виж пътеките дете. Отсреща, виждаш ли? Слушайте те. Ами не баще. С по-голямата част от времето е седнал. Пишат там разни документи. Пишат разни документи. Да. Ами не е по-дежето лошо, не знам. Ами и тя през повечето време седнала. Е, разбира се, става, нали, пак да се разкарва там. Трябва. Нова мода, вързана с музичка. Да. Продължаваме направо, нали? Окей. Их, кубе, що е? Някаква птичка, май нещо. Голямата стъпка с Мърфи. Не, не. Човека Йети живее тук. Кажи, ти малък Йети ли си? Да. Е, виж същата пътека надолу. Само що с път няма да завиваме наляво. Само напреди.
Чико. Обаче ще се взема аз един нагръдник за тая камера. Те е по-удобно ще ми бъде. Ами не, сега някой друг път. Аз иначе съм ги гледал. Ще видя някой сайт, където е най-изгодно. Е, то е ясно. Тук навлизаме в дълбоките дебри на джунглата. Сладури. Как ми дава там от това. Да. И не мога да се да. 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 Разбира се. Ето, оня път бяхме на ляво. А сега сме на право. Да. Спокойно ли ти си е тук? Да.
А ты. О, мне. Может, ты еще бы сдержишь? С тешими. Той издържа. Сега тук малко на горнище ще има. Но не е стръмно. Горнището свърши вече.
тук е тая пътека, води към една друга местност. Бре, е то голяма работа. Не. Ето с пътека става много стръмна. Mm-hmm. Проучвал съм я. Затова минаваме в дясно. На слизане ли? Кое? На слизане или на качване? Пътеката? Mm-hmm. На слизане, бе, то си е само слизане вече. Еми, накачване пак е стръмно, само че нагоре. Чай само да ти кажа. Тъс пътека, където ти я показах, стигаш точно до самата кръстова чешма долу. Пряка пътека. Какво викаш? О, да, доста. Ама сол има. О, екстра. Супер. Трябва да го мачкаш по-дълго време. А може с блендера? Та е ли? Става като. И тогава по-малко. Не се задържа много. Ефекти малко да направя. Бре, гере, коста тук. Най-хубавата гледка. Кой си къде сядай тук?
уникално просто. Бузата Адидаса, дето го купех, той е тънко, нали? А тънка буза. Да. Тъкмо за това време, дето сме сега. Майта си тяло много удобно. Аз имам още една такава, нали знаеш? Да. И докъде се вижда чак? Има спортни буза. Да. Той е тъкмо за планина, нали? Да, бе, точно. Пепсих с нас камера. Айде. После то нещо в интернет се кача, да знаеш. Да. Айде. Тук малко паднали дръвчета има. Паднали дръвчета има тук, да знаеш. Заснята си. Ами ти? Айде, напреде сега. Да, ама аз тихвам ти. И аз. Абе, тук е най-добре. Човек да бъде естествен, нали те? Трябва да се твърда, трябва да се върна. Да. Един път, на Тръвопосла до нас, където е... Там до нас, Тръвопосла, не знаеш? Да. Ела, там, дето се върна. Дето са оригват. Да, знаеш как се чува? Не да. И аз ги чувам. Еми, какво пък? Нещо нормално е, нали те? Ами да. Малко тук са оригват. Не да, и фаска. Колко хубаво мириш тук. Много ли са някои от Монти да са оригват отборни? Не се сещам. Сигурно. Какъв кеф тук, а? Какъв кеф тук? Едно от любимите ми места.
хванахме ги сега тук. Здрасти. Не, не, няма. Не. Имаше три. Стръмничко така. Ами аз за това идвам тук да се спускам с колелото, защото е стръмно. Голям кеф.
ето, стигнахме откъдето дойдохме. Само, че този път ще минем тук отдолу. Здрасти. Да, да. Късмет ли къси? Ми с кого си искаш? И с дънки става, с клин става. Тук не се дава сметка, че ако се спуска някой с колело
и може да се блъсне в този чувал. Някой по-начинаещ такъв, ако и... Искаш ли да отидем на чешмата? Не, за какво не пълзваме? Да пием вода там прясна. Не може. Айде, ела тук. Варно. Обаче, чакай си. Тук трябва да хванем тая свръзка. Варна само. Да. Е, това е. Ето пак там, няма значение. Важно, че сме в правилната посока. Готинко тук, а? Доста разпускащо тук е.
кажа, че си модна. А неговото гласоловство има ли тя ранци да помня? Да, и тя има. Да носи издирката ли? Ми да. Да. На всички. Направили пейка. Разбира се, мизерията. Много ясно. Каква интересна пътичка, а? И за каране става. Прекрасно. Да. Добър ден. Два варианта имаме, тая и долната чешма. Ако искаш тук малко, а? Хем да... Да поседнем, нали? Айде, ще седнем. И те там се вижда чешмата. Ето я.
вечер. Не се ядосвай, Пепсън. Всичко е под контрол. Мама, мама, те тия за дървата, дето са. Нашата пътека тук. Моля те да се оставите. Какви ли ми емодии има тук? Да. Всякакви. Това беше от нас. Чао!